Well, he's probably on the phone to it, take away. What's he pushing? No, not even stage 2, it's just 800 brake. Ой, мале. Какво става тук? Това е като някакъв кораб. But how would you say how many tries not in Bulgaria? Не. It's on the back, mate. It's a company called... Какво става, хора? Добре дошли в новото видео и днес започваме това видео някакво в BMW 5-та серия 530 дизел. Само дизели в този канал. Тази кола не е моя, на им приятел е, който всъщност ето там отпред в този Mercedes SL 350. Той има автокъща и сега отиваме да ги измиеме двете коли на една автомивка и ще ги качи за продажба. Това BMW също вече се продава, но трябва да се направи снимки на SL-а. И след това ще отидем да видим един друг приятел, който също има автокъща и ще има много интересни коли там, които искам да ви покажа. Пък може и да покараме някой, не знам, ако остане време. И идеята на това видео е малко да разобразим от E90 контент. И искам да ви покажа просто как минава един ден на мен в Англия. Днеска е събота и времето е ужасно и няма какво да се прави по E90 така или иначе. Та реших просто да снимам как минава един уикенд и ако искате да виждате такива видеа в бъдеще, не забравяйте да се абонирате за канала. Иначе за пръв път карам 5-та серия от това поколение и много ми хареса. Вози удобно, икономично е и тази кола специално има много екстри, като има Harman Kardon система, има задна камера, има дигитално табло, не знам дали всичките са така или не, но много ми харесва тази кола. А после ще ви покажа и SL-а, когато го измиеме за тези, които са фенове на Mercedes, не само на BMW. И с вас ще се видиме след малко, когато ги измиеме колите. И двете коли вече са измити, макар че нямаше много смисъл, понеже пътя е мокър и ще станат цялите врах. Но в момента пътуваме към автокъщата, за да може да оставим SL-а и после ще се върнем с BMW-то. Но исках да ви покажа пътят до автокъщата, който е направо брутален с тия планински пътища. Обаче искам да тествам разликата между това BMW 530 дизел и моето E90 и да видя каква е разликата в мощността и как се усеща като цяло колата. И ще ви кажа моето мнение дали е по-бърза от моето E90 или не. Добре, ще сложим колата на спорт и автомата. Вау! Не беше чак толкова бързо, колкото очаквах. Без майтап определено моето E90 се чувства по-бързо. Предполагам, че се дължи на теглото на тази кола, защото не знам даже колко е, сигурно близо 2 тона. А E90-то е много по-леко. Но наистина очаквах тази кола да е малко по-бърза. В смисъл, пак е бърза, не е бавна, но очаквах малко повече напен да има. Добре, ще пробваме последен път. Може би, понеже колата е толкова удобна и скоростта не се усеща, затова така се усеща, че не е толкова бърза колата, но реално е бърза. И пристигнахме в Midlands Prestige Motors. Яго и гандото. Нещо има проблем с кръста. Дълга история, беше закъсал в Глазго или в Шотландия или къде беше вчера. И ето така изглежда тяхното хале, юнит, или както искате го наричате. За жалост нямат никакви коли тук, освен тия двете, които докарахме. Другите са пръснати от тях или други хора, затова ще ги видите някой друг път. Та плана се променя малко, ще оставим колата тук и двете ще ги оставим тук и ще се превереме с един много голям звяр. Ето с този Seat ще се превереме, защото ще трябва да вземем една друга кола, друго BMW. И другото BMW всъщност е M4. Ще ви го покажа и него по-късно в видеото, защото и M4-ката трябва да дойде тук, но сигурно ще утре или някой друг ден. И сега ще ви покажа и офиса отгоре, защото е много готино. Excuse what you saying?
Nice unit, bro. Nice unit. Appreciate for them, appreciate. Where's all the cars? On the way, bro, on the way. On the way. Ето тук отгоре имаме офиса. Само си представете тук всичките коли наредени така. И SL изглежда много брутално от отгоре, между другото. Офис. Опа. Ако ви трябват коли, Midlands Prestige Motors. Тук много готино са се написали кои коли са в продажа в момента. 530-ката, която вече видяхте. Имат M3 Competition, една бяла, Ferrari 488 и имат и една M4, която сигурно ще видите по-нататък в видеото. Също така имат и други, като S63, S3, RS3, M6. Имат и бомбонки, които няма да откажа. Си взема тия двете. Иначе да, готино местенце. Сега ще ви покажа процеса на заснемане на кадри. А? The paint color. Ask ChatGPT. Сега ще видите на екрана снимките, които тук що той засне. И те ще са качени в AutoTrader, който е нещо като мобиле, само че в Англия. Клин е фам. Чакайте да ви покажа отвътре колата. Много е запазена. Само на 50 000 мили, което е 80 000 км горе-долу. Електрически седалки, подгрев на седалки, глупости, салона много запазен. Като цяло не е моята кола, обаче изглежда окей. Huh? I'm doing a YouTube video. No, don't put me in it. No. Why? No. Why? Don't put me. Wallah. I'll blow your face. No, don't put me in it. Okay, well, gonna come and take your car then. Yeah. You crop it to that part. And you can Anyway, take we a need to do a video on this as well, yeah? Супер ниска е също. Има някакви aftermarket джанти. Както и aftermarket стопове. Не съм много голям фен на тях, обаче изглеждат окей на колата. Червен салон. Тук що ядахме, обаче трябва да изчакаме и него той да яде. И после ще ви покажа едно от местата, които посещаваме почти всеки ден. Там си взимаме нещо за пиене и просто висиме. Не изглежда толкова интересно, обаче ще ви... Добре. Why are you laughing, fam? Добре. Здравей. How was the food? Здравей. Food was alright. It was banging. It was decent. How's your food? I've not started it yet, but it's alright so far. Look at this. Здравей. Again the sauce. Как си? Добре. Добре. Is that him? 60, yeah. But he's probably on the phone to a takeaway. Hello, yeah, mate. Can I order a chicken spicy burger, man, please? Yeah. Here comes us, bro, at the business meeting. Look how happy he is as well. Therefore ordering food. Thank you for bringing me my car, mate. You're welcome, mate. You're welcome. Introduce me. This is a Mercedes AMG GT 63 4-door. It's got a full purpose kit. Stage 2 remapped. What's he pushing? No, not even stage 2. It's just 800 brake. Oi, So oi, oi. whatever stage that is, this is whatever stage that is. And yeah, straight through exhaust, full works, man. Magno blue. With the Damn. PPF on top. It looks fat. Нека го видим това чудовище от отвътре. Мале. Какво става тук? Това е като някакъв кораб. Тук бутони, волана е брутален. Вижте само за какво става въпрос. Shit. Тук даже и не знам за какво са тия копчета. За първ път се качвам в такава кола. Чухол, какво?
хубава количка е. Но както вече може да знаете, аз съм си BMW фен и бих предпочел това пред това. Макар че това изглежда брутално. Было, как ты не подумал, что могут лететь удары с тылу. Согревала вся душа, но душа простыла. Когда ты думал, будет... But how would you say I've been Chai Garden in Bulgaria? Не. Now we all gonna jump in there, bro. Let me just podcast. Както може да видите, минаваме през тунела на светлините. Това е сигурно най-интересното нещо в Бирмингам. Got Emmanuel. It's not a manual, it's Emmanuel. But 10,000 lights on the dash. Boy, it's a BMW, what do you expect? Why does it not have a thingy? It's Carbon? it's an option extra from factory. They come as matte black. Really? Instead of carbon fiber. It's the SE package. It looks dead. No, It's the SE package. Just sign the back of it. But it's not even your car. How about that one? It's a company It's car. an MPM car, bro. Yeah. What do you know about it? Doesn't matter. Earlier you were recording just to let everyone know what he was driving earlier. That wasn't my car. That wasn't my car. Look, But it's a Garage 55 car, isn't it? It was a vehicle in stock. Exactly. So. This is so confused, bro. Иначе ето тук си чуваме всеки ден в Chai Garden. Там имаме екранче, понякога дават и филмове, но сега в момента има музика. По принцип винаги е пълно с коли, сега няма къде да паркираме. Yeah, I wasn't. Yeah, well, it didn't seem legit, bro. Maybe, you know, it's starting to get busy, innit? Yeah? How do I put the window down? It's not on your right. On your right. On Bro, your that right-hand car is side. too futuristic for you. Nick, come in. No, you come... No, you come in. You have to come in because we're gonna share it, innit? Yeah, pass me that. Сега ще ви покажа. О, Even if I do that. какво ще ядеме? Това се нарича Milk Cake. Lotus Milk Cake. Where? О, вижте. Same thing. This one's better, innit? Yeah. И също така си взимаме и карат чай. Ето това It's in the изглежда. back. You came in the lowered car, and it proves my point that lowered cars can't belong in the main car. Oh, I forgot that it was loaded. И с това нашия престой в Chai Garden приключва. Let's see if it's gonna scrape. Oh, you good, bro? Yeah, you good? И сега къде отиваме? Отиваме към гаража на Шериф. Шериф! Да. Ой. Oh my days! What? What was that? I don't know, it was something on the road. Excuse me, mate. The jumping, jump. What do you do for a living? Unfortunately, nothing, mate. I don't want to die today, Okay, guys. turn off your flash, fam. Why? What are you gonna do about it? Ah, what's that? Guys, I don't want to die. I don't want to die, mate. Safe car, don't worry. What does it break? Oh my god! Oh, there's a roundabout! I see the roundabout, lads. There's a massive sign. Well, Okay. yeah, but clearly you're not seeing it. Plus, if you go very fast, you will go through it. Nah, bro, my Uber driver did that. Yesterday, he went through a country lane on a giveaway at 60, bro. Like, cut straight through the giveaway. Тук сме в Garage 55. Ой.
За първ път идвам в този гараж на моят приятел. Изглежда брутално направо. Сега ще ви покажа някои от колите, които има тук. Ако искате да видите ревю на някои от тези коли, както и това примерно, даже не знам какво е. Майче C63 AMG. Тук имаме една S5, Volvo. Имаме и някакви класически коли, които даже не знам каква марка е тази кола. Това Jimny изглежда брутално. Много са като малка G-класичка са тия коли. Suzuki Jimny. You know what's good about this car? Look. But this would be such a sick off-roader, you know. Тук има някакъв стар мерджан. Нямам си никаква идея също какъв модел е, но изглежда готино. Това BMW, както и M3, са една от любимите коли. А тук имаме една S6, която също работи. Ще мога да ви покажа от отвътре. Вау! Е тази кола, искам да ви направя ревю на нея. Отвътре изглежда направо прекрасно. Има карбон навсякъде. Пълна с екстри, има и blind spot assist също, електрически седалки, има extended leather също. Та е една от колите, които никога не съм карал, обаче искам да направя едно кръгче някой ден. Вау. S6, обаче не комби, ами седанова версия, брутална. Тук отзад също имаме някакво Bentley. Тук имаме едно RS6. RS6, да, в Нардо Грей, мисля, че е цвета. Пак е пълно с карбон. Абе, като цяло само топалки има тук. И също така имаме друга класическа кола. Mercedes отново. Има много странна визия тази кола с цялен червен интериор. Има някакъв Red Bull вътре. И с това ще сложа край на това клипче. Ако искате да видите ревю на някои от тези коли, които сега ви показах, напишете в коментарите и ще се постара да направя видео за него. И ако нещо друго стане интересно по-напред, ще се включа пак. Ако не, казвам ви чао и ще се видим в следващото видео. Yo, sis, I don't think they're ready for this shit. Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.